DVN. Телевизия за мен. Осем нови детски образователни концерта ще направя през новия творчески сезон трупата на Русенска опера. Целта е по лесен и достъпен начин малчуганите да се запознаят с класическата музика и музикалните инструменти. Намерението на директора на Русенска опера Найден Тодоров е да се подготвят няколко по-известни спектакъла, които да бъдат поднесени разбираемо за децата. Чуйте какво каза той за най-скорошните изяви на трупата и предстоящото през новия творчески сезон пред камерата на ТВН. През месец юни и юли предстои поредното ни турне в Швейцария. Това е международният фестивал в Солотурн, където за, не помня вече, 6-та или 7-ма година ще участваме. Тази година програмата е посветена на 200 години от рождението на Верди и всички опери, които ще изпълняваме, ще бъдат от Верди. След Швейцария ще имаме гостуване в Италия с отново Вердиева програма и гала концерти, оперни концерти. След което ще започнем подготовката за следващия сезон, който освен спектаклите, които ще имаме в Руса и в България, отново ще има множество гостувания на балета в Италия, Испания и Дубай, на симфоничния оркестър в Франция, на операта в Италия и Испания. Това е до нова година. Извън тези спектакли из цяла Европа и извън Европа, сме засилили също така и дейността си в региона, като се надяваме отново да подновим по-активна дейност в Румъния. Смятам също така, че през следващия сезон, ако се осъществят нашите планове, ще има повече възможност да гледа наши концерти и спектакли и софийската публика, тъй като, нека да си го кажем, по-голямо разнообразие води винаги до по-висок вкус в публиката. Моето желание би било ние да гостуваме във всички големи български градове, а тук ако има възможност да гостуват колко се може повече различни оркестри и оперни театри от България. По този начин във всеки един град ще може да се прави сравнение между различните институти, да се правят заглавия, които един институт няма, но другия има, и по този начин това означава много повече шанс за публиката да чуе различни неща и различни изпълнители. Надявам се за сега, че тези планове ще бъдат осъществени. Разбира се, процедурим на практика как ще се стане това. Кога ще бъде официалният край за тази годишния сезон, който ще могат да видят русенските меломани? Ние, подобно на последните няколко години, ще направим мини-фестивала «Сцена край реката» на Летния театър. И след поредица спектакли на Аида, Риголето, Кармен, оперети и прочие, ще завършим с голяма гала на 1 август с Калуди Калудов, който обеща да докара и други известни певци, които за сега ще оставим за изненада. Какви ще бъдат новите заглавия, които русенската публика, може би публиката в цялата страна, ще може да види в изпълнение на Русенска опера от новия сезон? Стараем се да разширим репертуара не само като заглавия, но и като жанрове и стилове. През следващия сезон, освен предстоящите ни премиери в нормалния репертуар, ще направим и няколко така, може би, изненадващи ходове от барок и ренесанс. Смятам, че това ще бъде нещо много полезно и за нашата публика, и за нас самите като музиканти. За сега подготвяме, очакваме потвърждение от госпожа Ива Чавдарова, да изпълним за мартински дни операта «Орфей», като режисьор ще бъде вече представилия се на русинска сцена Джан Джаноти, който прави тук Вилхем Тел, Дон Паскуале и Сватба на Фигаро с много голям успех. «Орфей» е заглавие, което не е правено никога досега тук. И смятам, че ще бъде едно голямо предизвикателство за нас да успеем да го направим в подходящия стил и ще бъде едно много голямо изживяване за публиката. Също така смятам и да осъвременим някои от заглавията, които имаме в репертуара и да увеличим френския си репертуар. Но
Аз бих искал по-малко да говоря сега за това, за да може да има повече позитивни изненади, когато започне сезона. Ще станат ли традиция образователните концерти за деца? Задължително. И не само образователни концерти. Ние започваме една много активна съвместна дейност с Fortissimo Familia, които са възприели американския модел на привличането на децата към класиката. Както се доказва в София, този модел функционира прекрасно. Имахме един пробен концерт в Русе през месец април, който вярвам, че срещна добро приемане. Поне такава беше реакцията на децата. Ще имаме поредица такива концерти. За момента са планирани 8 такива концерта. Но освен тях, планираме и детски оперни спектакли. Това са популярни оперни заглавия, трансформиране в начин, който да бъде добре прият от децата и продължителност, която да бъде в състояние да бъде издържана от едно дете. Тоест, аз това, което бях обещал преди няколко години, че постепенно ще започнем да обръщаме все повече внимание на най-малката си публика, вярвам, че това се случва. Защо го правим, мисля, че е ясно. В момента се вижда в България нещо много страшно. Вижда се отношение между хората на всякакво ниво, което показва резултатите от занемарената култура през последните 20 години. Нашата задача и задача на подобните нам институти, вярвам, че преди всичко, след 20 години това вече да не бъде така. Видео новините в Русе Нюс. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.